И здравейте на всички, които ме гледате, аз съм DoubleBG и продължаваме там, където успяхме. В този епизод мисля ще довършим тук градинката и да си направим една ферма за крави и да започваме. Така, сега ще трябва да събера семена, ето такива, ето такова, за да си посадя тук в градината. Това може да ни отнеме време, защото трябва да събираме просто и така. Така да започваме. Гадното е, че доста рядко се падат. Не е доста рядко, ама средна работа така. Ще са ни нужни доста да събереме. Само не трябва много да се отдалечавам от къщата, че после не знам как ще намерим. Имаме 10. И там крипъра. Видео трябва да се махам. Продължаваме да събираме. Тук виждам и едно яйце, ще го запазиме. По-натам може и за кокошки да си направим ферма. Така. Знаете ли какво? Дай сега да започнем да го... Само тук да го събера малко. Тук да направим така, че само да направим малко жито, да докараме някаква крава. Крави тук да ги... Тук да ги таковаме, тук фермата ще бъде ето тук, ето тук. Сега ще ги садим и ще ги изчакаме да станат готови. Ето така. Докато чакаме, ще направим фермата. Ще направим сега оградки. Така. Така. Имаме още 15. Така. 33. Не знам дали ще ни е достатъчно, ще видим. Мисля, че ще ни трябва още малко. Ето виждам, че започват да растат вече. Житото! Да се махаме. За малко беше. Да изчезва този крипър, само да разчиста малко тук. Само трябва тук да малко да го оформим, само да събера малко пясък. Аз па пясък, земя. Така. След малко и ще си лягаме. Не се е стъмнило още, ама горе-долу. Така, тук малко да оформиме. Така, стигнем и точно и сега да започваме да направим. После ще трябва да отидем някъде да търсим крави, да ги доведеме до фермата тук. Ай, тук ще бъде входа. Така, сега ще трябва да съберем дърво.
нямаме ние. Ще трябва да съберем да направим още... Че ние секирайте. Да направим още огради. Така. Няма. Ще ни нужни не чак толкова много, ама средна работа. Я видим колко такова едни стаки нещо. Ще съберем още малко. Така. И да, вече са недостатъчни, не трябват повече. 3 стака и 30 перфектно ще ни стигнат. Да, сега да отиваме да направим оградките. Така, сега да направим пръчките. Сега ще го запазя тук. Или колко ще направим, майко мила. 2 стака. Майко мила, много ще ни стигнат. Ето, житото тук почти е готово. Тук ще го отделиме. Тук ще е за кравите. Така, тук за кравите. Чакай малко по... Много тук направихме. По-малко го таковаме. Направим защото. Ето това тук е за кравите. Колко я да видим? 1, 2, 3, 4. Така. Тук за прасета. И тук за... Оставяме за кокошки. Тук за крави, прасета и кокошки. Така. Виждам, че вече се стъмва. Ще ходя да видя дали ще мога да си легна. Не, мога ще изчакам малко да се стъмни. Не мога. Ако ме ставих да не заидват зомбитата, ще стане лошо. Ще изчакаме да се стъмни. И на сутринта отиваме за крави. Вече да си влизаме, че се стъмни. Така. Легнахме си. И ето, вече е сутрин. Сега трябва да изчакаме да стане готово житото, за да тръгнем за кокошки.
Не, чакайте. Аз па за кокошки, за крави. Тук ще влизаме. Чакай малко само. Тук е по-добре. Така тук. За сега така ще го оставим. И ще чакаме да се направи житото. И ще отиваме за краби. И сега трябва да го довършим тук, да го направим по-високо, за да не излизат. Вече като намерим, ще сложим и тук вратички някакви, ще направим. Сега трябва да довършим тук фермата. Трябва още едно по-високо да го направим. Става, бе. И така вече ще му минаваме. Така. Ще го щупа, това тук вече не ни е нужно. Надявам се да ни стигнем това. Тия оградки. Мисля, че ще ни стигнат. Поне така мисля. Сложа тук торчове. Така. И ето. Вече е готово. Сега само трябва да вкараме вътре животни и по-натам ще си направим вратички да не излизат. И така. Сега трябва да чакаме житото да ни стане готово. За да докараме кравите. През това време ще събирам малко семе. Тук да насъда. И паяк. Кой па се взема този паяк? Кой умря от слънцето?
поразчистиме малко. Колко имаме? Още 6 да добавяме тук. Да видя какво да направим сега. Това ни е готово тук, фермичката. И градинката ни е готова, къщичката сме си обзавели. И не знам сега какво да правим. Да поизчакаме малко тук, докато остане житото. Се поразходваме тук нещо, разгледаме. И ето вече огладнях. Ще ходя да разгледам нещо за ядене да намеря, защото няма. Аз ще ям това от зомбито. Така. Тук видях, че имам сега едно яйце. Да видим дали ще ни се падне. Кокошка. Не. И ето, виждаме, че нашето жито е готово. Само да убия това зомби. Така. Сега да го вземем. И ето вече имаме едно. И сега да отиваме за крава. Ще тръгне ето на тука. Само не трябва много да се отдалечаваме. Мисля, момчета, в другия епизод да довършиме. От тук ще тръгнем и ще си намерим крава. Ще ги доведем там във фермата. И всичко останало ще направим в следващите епизоди. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се, харесвайте, пишете коментари. И да, чао от мен.